Днес, неделя, 22 октомври, 13 часа и 23 минути испанско време. Ще отваряме консервата Surströmming и да видим как ще реагираме на това, което се случва при отварянето. Ти ела тук, там не дей да седиш. Това може да пръсне, да знаеш. Казвам ти го, после ще си изчистиш. Ако искаш. Не, това не е бомба. Няма да гръмне и да ти отсече ръката. Темата е страна на първо, сега затова не отваряш. Започваме. Ей! Колко мириш, много телева. Ей! Къде си купил това, бе? Къде си го едеш това, бе? То се Къде? побари от Ей! това партала се мириш, бе. Къде ти е вратовръзката? Не, вратовръзката скриха, но това ще мириш партала, ще да е полиция. Виж, поднаха мухи да идват. Неги. О! Ей! Голяма мизерия. Който не каза, че това е черт. О! Мирише много. Цялата ли стигна? Леко. То това отива. Така и да. Това е сос, който ще прекарва. Стига. Ето. Я, оближи си пръст. Да. Изкарай с улица нагоре. Да. Ей! Сложи върху това. Не дишай. Вземи си въздух, една минута не дишай. Ама това сега друга миризма вече има, бе. Защото вече освен соса и рибата се появи. Хора, добре, че сме на открито. Кога ще реша? Тя лявата ли? Тия са няколко. Я, помириш? Абе не така, бе, какво се правиш какво на помириш, мариконски стори? Помириши, ми хубаво, като помиришиш и това е, какво ще стане? И какво? Какво ще Не може припаднеш? да се приближи повече. Що? Мириш лошо. Много мириш. Да, бе. Да. Мирише е гадност. Значи, до този момент, чакай, че ние се сега меришиме, сега идва другото, сега идва яденето. То това е, това е смрад, хора, смрад е. Значи не знам там по другите видеа какви организми имат хората. Мерише и тук има лек ветрец, може би той го разнася миризмата насам натам. Ей! Що се появиха пчели и мухи напреки? Ето я какво представлява. Багя. Чакай па не соса на руката. Абе, какво да чакам соса? То... Ей! Къде е водата? Това все едно...
все едно разложен труп. Значи нещо такова. Това е косъм. Бе, къв косъм, това са и костите. Те са, бе. Ей! Я виж. Какво ще продължаваш ли да го ядеш? Какво ще продължаваш ли да го ядеш? Аз още не съм започнал. Виж, помириши го. Да, бе. Само тръпи това. Това му мириши. Аз отказвам 1 милион евро сега. Отказвам 1 милион евро. Отказва 1 милион евро, казва, за да яде тази риба. За да не я ям. За да не я яде. На един път не мога да я погълнеш. Ама то трябва да стигнеш до там, да вземеш това решение, да я погълнеш, не. Да я дъвча. Това наказание вече. И вкуса. Я стигам се, я вземи си въздух е погълнено. Аре. Аре, на един път е дъвчи това е. Може в устата ще свикнеш. Да, и ти ще изядеш една. Да бе. Ами тогава какво се правиш на тариката? Служи хубаво на близките. Как мислите, че е по-добре наведнъж или на хапки? Кой мисли? Ти решаваш. Танче, не знам ти, ама аз със сигурност няколко дни няма да мога. Я смени тази изветре вече. Какво изветре, бе, човек? Ти лут ли си, бе? Ето, айде. Смени тази с друга. И какво другата няма да мериш, така ли? Наведнъж. Да, емоционално. Ма тя сега ми изглежда по-голяма, бе. Тя сега ми изглежда по-голяма. На видеята, където гледах аз, беше по-мъничка. Е такава, сега ми изглежда много голяма за наведнъж. Пи вода. Как е? Поглъщай, дай. Не един път това цялото. Да не викаме урхенция. Това мъчение, бе. Давай, вземи си въздух. Ако трябва да изпои. Давай. Малко стана, давай. Това е.
Свърши ли? Браво, браво. Браво, не, браво, браво. Вярвай на консервите. Ще ямаш кафе, вече. Може да ти... Дай вода, дай. Можеш кафе. Това може да го затваряме вече. Ба! Как се казваш ти? Как се казваш? Казвам се аз. Помни си името. Ако някой иска, му я изпращам. Му я изпращам. Не мога да ви опиша нито миризмата, нито вкуса. Не би ще му помогне. Още ли е? А? А цяла консерва ли трябва? Не, само една. Стига Една ти рибка. и захарел ти е света. Еми, Гладен си. винаги повече. Не глупости бе, бягай. Приве. Винаги повече. Беше... Викаме ургенция. Махай, опера. Бяга бе. Тя е по-гадна, бе. Тя от дъното. Е по-стара. Айде, ти. Колко трябва да дадеш? 3? Вятъра духна на тук. Мирчето повече. Не знам дали може да видите съдържанието. И соса ли е? Стана, привикна с нея. Значи не е само китайца единствения, който пие сока и яде рибата. Дано да сте снимали, хора, защото това видео ще се превърне в хит. Аз ви казвам.